Шехерезада. Приказка от 1001 нощ. Имало някога могъщ цар на име Шахрияр. Той управлявал огромно царство, богато и красиво, с пазари пълни с злато и коприна, с високи дворци и градини, в които пеели птици от далечни земи. Шахрияр бил силен владетел и народът му го уважавал, но един ден в живота му се случило нещо, което променило сърцето му завинаги. Царят открил, че неговата съпруга го е измамила. Предателството ударило душата му като нож. От този ден той престанал да вярва на когото и да било, а най-вече на жените. Гневът му станал толкова силен, че решил никога повече да не бъде наранен по този начин. И така царят взел страшно решение. Всяка вечер той се женил за нова девойка от града, а на следващата сутрин заповядвал тя да бъде отведена и никога повече да не се върне. Скоро цялото царство потънало в страх. Бащите треперели за дъщерите си, а майките плачели нощем. С времето в града почти не останали девойки. Везирът на царя бил човекът, който трябвало да изпълнява заповедите му. Всеки ден той довеждал нова невеста в двореца. Сърцето му тежало от мъка, но не смеял да се противопостави на владетеля си. Везирът имал две дъщери. По-голямата се казвала Шехерезада. Тя била необикновена млада жена, умна, смела и любознателна. От дете обичала книгите и историите. Била прочела летописите на царете, легендите за древни герои и безброй приказки, разказвани от пътешественици и търговци. Казвали, че Шехерезада знае хиляди истории. Една вечер тя повикала баща си и му казала спокойно: „Татко, искам да ме заведеш при царя.“ Везирът се стреснал. „Защо?“ „Защото ще се омъжа за него.“ Баща й пребледнял. „Дете мое, ти знаеш какво става с всички, които се женят за него, но сутринта ще те изгубя.“ Но Шехерезада не се оплашила. „Ако никой не направи нищо“, казала тя, „това зло никога няма да спре. Аз имам план.“ Везирът дълго се опитвал да я разубеди. Разказал и стари притчи за хора, които сами се хвърлили в беда. Но Шехерезада не се отказала. Накрая баща й разбрал, че решението й е твърдо като камък. И така, на следващия ден той я отвел в двореца. Царят я погледнал с изненада. Тя не треперела като другите девойки. Стояла спокойно и гледала право в очите му. Сватбата била скромна и тиха. Когато нощта паднала и звездите изгрели на двореца, Шехерезада се обърнала към царя и казала: „Господарю, имам една последна молба. Позволете на по-малката ми сестра да дойде при мен тази вечер, за да се спокуваме.“ Царят позволил. Сестра й, Динарзада, дошла в покоите им. Когато настъпила дълбоката нощ, Динарзада казала: „Сестро, толкова ми е тъжно. Преди да заспим, няма ли да ни разкажеш една от твоите прекрасни приказки?“ Шехерезада се обърнала към царя. „Господарю, позволявате ли?“ Царят махнал с ръка. „Разказвай!“ И тогава Шехерезада започнала история. Тя разказвала за далечни морета и странни острови, за смели моряци и скрити съкровища, за духове от огън и за принцеси, изгубени в пустинята. Гласът й бил спокоен и мек. Историята се разгръщала като килим от думи. Царят слушал, първо от скука, после от любопитство, а после, защото искал да чуе какво ще стане. Но точно когато историята стигнала до най-вълнуващото място, небето започнало да просветлява.
Настъпвала сутринта. Шехерезада спряла. Царят се намръщил. Защо спря? Тя се поклонила леко. Ако позволите, господарю, продължението ще разкажа утре вечер. Царят се замислил. Любопитството му било по-силно от гнева. Добре, казал той. Ще живееш още един ден. И така започнала първата нощ от 1001.